Здравейте! Аз съм Порчи и днес пак ще играя No More Roaming Hell. Но преди да започнем, искам да ви питам нещо. Познавате ли един Девил? Девил 17, нещо подобно май беше. Или по... Не, чакайте. Ще го кажа направо кой е. Това е така... Всички го познавате. Това е Стоил Йорданов. Извинявай, Зеро, че ще говоря за него. Защото, нали, ти го направи, все пак е малко тъпо да ти го открадна. Да. Днеска ще гледаме два негови клипа. Два негови, да. Тъй, че си... Аз вече съм си приготвил сатъра, ето го. Нали... За мен не си е. Мисля, че разбирате за какво говоря. Да... Пускаме клипчето. И нека да започваме. И здравейте хора, аз съм Стоил Йорданов. Днес ще ви поговоря за нещата, които ме дразнят. Нека да започваме. Първото нещо, което ме дразни, е математиката. Сега ще ви покажа един пример. Здрасти, Руменю. В настроение ли си да ти изпитам? Еми да, разбира се. Но всъщност не казвам това. Фак! Защо? Второто нещо, което много ме дразни е онези деца. Само ще кажа what the fuck. Ти не харесваш математиката. И... така. Коя беше другата постия, която каза? Не харесвам математиката. Някаква друга постия. Първо... сега ще кажа. И аз не обичам математиката, често ти казвам, да. Но пък това. Аз я уча. Ти сигурно не я учиш, не тъзим. Това си работа. Защото 98%, 98, не 99% от работите, които има в целия свят, не говоря само в България, и че е свързано с математиката. Ако искаш, брат, да ставаш програмист или нещо подобно, математиката ти е... трябва да я знаеш математиката. Друг начин няма. Защото програмист, ако не знае математиката, ще е доста жалко. Колкото сега ти сигурно си мислиш, не се включва математиката, какви глупости говориш. Но пък, напротив, брат. Не си прав с това, което си мислиш. Сигурно казах, ако си ти, бе. Да. Просто тези, където викаш... Чакай. Но много заплетено го да кажеш, брат. Ти уж нали си казваше Стоил? Това на математиката... Ти да ни казал Руменю или нещо подобно, защото аз така го чувам. Да. И дека... Всъщност, нека да довършим другите две, които да, той го е направил. Нека да започваме. Ейй! Нещо, което много ме дразни е онези деца, които не могат да броят до 4, но имат iPhone 6. Защо? Третото нещо е
хората, които не си довършват изречението. Сега ще ви дам още един пример. Йо, брат! Какво? Не, нищо, зарежи. Това дете има проблеми. Are you? Да. Значи, първото, което каза, че другото нещо, което те дразни, е, че са хората, които не си... тези децата, които не могат да броят до 4, не имат iPhone 6, 7, не знам. Какво каза? Точно. Едно от двете, май каза. И... брат, сериозен ли си? Чакай. Добре, да предположим, че има такива деца. Но пък чакай малко. Това ми е познато някъде. Да не е от този клип на Цуру, който нали ми е любимия влогър. И той направи някакъв клип, който в него е нещо като детство мое, нещо подобно беше направил. И той го каза това нещо. Това не е ли от Цуру? Добре. Значи, Стоил е дете, което обича да се прави наумно. Обича да говори за проблемите си на клип. Нали има доста такива влогъри, които го правят. И другото беше за... как се казва? За тези хора, които не си довършат изречението. Чуй сега, човек. Значи хората могат да си спрат изречението, когато искат. Това не знам дали го знаеш. Да го знаеш. Тоест хората не са длъжни да си довършват изречението. Разбирате ли? Той може тези хора, които могат да си го довършат когато искат, и ти нямаш никакво право да й казваш довърши си го и някакви такива неща. Те ако искат да си го довършат, те ще го кажат. Разбираш? Но пак, все пак, има още няколко, които го дразнят. Нека да се въртим. При такава ситуация, ако не ви ударя в лицето със стол, трябва да сте много близък мой човек. И четвъртото нещо е онези хора, които говорят само за игри. Сега ще... Май бях прав, че копира Цуру. Чудо! Това е копират. Бас. Стоиле. Мисля, че доста гадни клипове правиш, а сега и копираш. И YouTube запомнете да си себе си, а не някой друг. Нали разбирате? Би трябва да разбирате. Викаш, че тези хора, които говорят само за игри, значи човек могат да си говорят за каквото искат. Могат и за Елян да си говорят, могат и за игри да си говорят. Всеки човек има свободата да си говори каквото иска. И ти ако си мислиш, че си поредният човек, който ще казва какво да говорят, не си прав. Знаете ли, знаеш ли какво? Всъщност,
Те говорят само за игри. Окей. Но пък ти само се оплакваш за хората, които говорят така, тези, които не са си такова ли изречението. Предполагам, знаеш как се... Са видя също. И така, и това го чувстват и приятелите ти, които ти говорят за игри. И второто, няма нищо лошо да говорят за игри. Разбираш? Тъй, че най-накрая се стигне малко, спри те да говориш. Често ти казвам. Защото ти искаш да си смешен и искаш да си 100% интелигентен, ама не ти се получава, човек. Значи, ако искаш да си интелигентен, то затова трябва да си учил. Няма как. Ти в момента не си интелигентен, ти се правиш на интелигентен. Да. Нека да видим другото нещо, което го дразни. Нещо, което ме дразни, са бабичките. Обикновено се случва нещо такова. Бабе, виж какво момченце си пораснал. Дай да ти щипна бузките. И това беше клипът за днес. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за каналът ми и до скоро. Това дете наистина има проблеми. Как може да мразиш бабите? И ако не знаеш това с бузите, къде ти... Поне това означава, че те обича. Не знам какво предпочиташ да ти лепи 2 шамара. Ама явно това предпочиташ. Значи, на мен винаги ми е било удоволствие да ми правят нещо с бузите, защото аз знам от това, че ме обичат. И т.е. нали, това не доказва, че ме обича само. Да. За бабичките. Как го каза загадно, ама бабичките. Бабичките. Можеш да кажеш бабица. Макар все пак ти си най-умния. Ти си човека чудо. Явно така трябва да се обръщаш с възрастни хора. Май да. Аз вече мисля този клип да си остана за мен. И така аз няма качвам, няма да такова, ама... Няма да карам хората да го гледат. Но както казах, ще има още един негов клип. Надявам се да е кратък, защото вече изобщо не ми се слуша. Но пак трябва да го покажа за YouTube. Така. Нека да започваме. Хора, аз съм Стирано Шадонов. Днес ще ви поговоря за видовете ученици. Започваме. Ето го и първият вид. Зубари. Това беше първият вид ученици. Сега ще ви покажа и вторият вид. Побойниците. Йо, Зубър! Написа ли домашното, бе? Не, извинявай, не съм го написал. Сега ще видиш ти, бе! Това дете буквално живее във филм.
Буквално. Хора. Стоили, сега ще обясня. Зубарите, какво са? Първо, едно е да си умен и да имаш желание да се учиш. Друго е да зубриш, т.е. зубър от зубре. А зубре какво означава? Това е просто да учиш всичко наизуст. Т.е. той не учи, той го запомня. Което, нали, това не е учене. Та за брат. Мислиш се за интересен, аз вече с такова впечатление останах. Но изобщо не си. Ма изобщо. Да. Просто няма какво да ти кажа. Ти вече, не знам, ти ме изненада от всякъде. И не с клиповете си, а с държанието ти. Да. Просто ти мислиш се пак, ти казвам, че си някакъв супер смешния и умния, ма няма ти се получи, човек. Не говоря, че си най-тъпия човек на света и нищо не можеш да правиш. Брат, със сигурност хобито с влогърството не ти сълга. Поне аз така мисля. Естествено, не трябва да ми слушаш мене. Пък, не знам, ако продължиш така, какво ще стане, защото това е доста жалко. Ако нещо, което правиш ти. Просто... Да. Няма какво да ти кажа изобщо. Просто... човек... Няма значение да преминем към следващия клип. Рапърите. Пич, какво става, бе? Ти нещо отваряш ли ми се? Ти ми завиждаш, а? Ти ми завиждаш, завиждаш ми, да, завиждаш ми. Четвъртият вид. Забавните ученици. Те се мислят за много забавни, но всъщност никога не са. Сега ще ви дам пример. Знаете ли какво вчера стана, бе? Знаете ли какво стана, бе? Вчера видях една баба, дето се прави на тротуара, направо се гръмнах от смях. Ха-ха-ха! Беше много смешно. Направо ме разби. Това беше от мен за сега. Ако клипът ви е харесал, дайте палец нагоре. Абонирайте се за мен и... Господи мили. Пич. Нима си сериозен. Викаш, следващия вид са тези, които се мислят за най-готините рапърите. Значи викаш, че всички рапъри са такива, които харесват рап, нали? Са такива, които се мислят за най-готини? Ох! Сещам се, че в доста филмчета, когато бях малък, аз, нали, ги гледах, че доста пъти имаше някакъв рапър, който, как да кажа, се мисли за такъв, носи такава шапка и си мисли за такъв. Ма явно стоилно не осъзнава, че в реалния живот и хем ще има такива рапъри, които нали, са
които са тъпи, така да го кажем. Но пак това е. Просто някой да кажа. Той верно живее в някакъв такъв филм. И с това на тротуара беше голяма глупост. Не знам дали ти се смееш от това, но със сигурност. Но с повечето хора не се смеят така. И това беше от мен, хора. Аз вече се чудя как не взех белина. Всички знаете за какво става въпрос. И който познава това Стоил, искам да му прати това клипче. Да се види кафе. Няма да му слагам това, как се казва, канала в описанието, защото все пак достатъчно хейт има момчето. Ма хейта не е от нищо. Тъй че просто да. Subscribe, ако изобщо искате. Не, да. Чао.